Това е детската кошара Пени 2 нива плюс за игра и за спане във вид за транспортиране. Комплектът съдържа основна конструкция, чанта за лесно транспортиране, матраче, гриф с играчки, ниво за спане, поставка за повиване на детето. Детската кошара Пени се разгъва в 3 стъпки. Стъпка номер 1. Прибираме краката в основата на конструкцията. Стъпка номер 2. Разгъваме срещу положените страни до най-горно положение, докато чуем заключващ звук. Стъпка номер 3. Притискаме средата на основата на конструкцията до най-долно положение. За да поставим нивото за спане в кошарата на детето, трябва да сглобим металните конструкции за по-голяма сигурност. В този край се слага поставката за повиване на детето. Когато използвате кошарата за игра, детето може да влиза и излиза от този отвор. Това беше детската кошара Пени 2 нива плюс на марката Лорели.